Здравейте хора! Днес ще играя на една моя любима игра. Купи. Искам само да ви кажа, че аз съм невероятно добра на тази игра. Направо... Ой, сега гледайте само. Аз нямам с телефона и нямам никакво... Кой обира? Аз, хей! Аз обирам отново. Аз в принцип, знаете ли какво правя първо? Първо си давам слабите карти и накрая оставам силните. Хитра ли съм, а? Сега ще оставя някой да ме обере. Така. Малко не се виждам, но ще го преодолеем. Дзек, обирам В. Тоест обира горе север. Обирам ви, момченца. Много мразя телефона ми така да прави да не фокусира както аз искам и нищо да не изглежда както трябва да изглежда. Така. Ръка. Аз съм Ромео. Ето. Ръка, така добре. Ромео 12, 22, 34, запад, 4, север, 00, изток 14. Казах ви, че съм добре. Аз съм Ромео, ако не ми вярвате. Ромео. Играй. Нищо няма да ги видя. Играй следващата игра. Така това ще бъде първа част, понеже аз съм луда по тази игра. Ама вижте сега, аз съм много хитра. Давам си най-слабите карти и си оставам най-силните. Хап. Ап. Дзак. Ам. И те ми дават силни шматки. Да се дам ли асото? Не, аз не съм луда. Искам да направя война, ама нямам с какво. Много ще да бъде готино. Война. Войница. Дано да някой да даде 8. Окей, стягам се. Дзак, everyone! Ту-ту! И що не дадах 10? Асо! Изящи са. Обира. Аз обирам. Ясно е. Този път не мисля, че ще имам този висок резултат. Може би, не зная. Един момент. Така, телефонът ми ме ядоса. Не фокусира както трябва. Дзек. Не, аз обирам бекев. Аз обирам надолу. Благодаря. Аз обирам надолу. Благодаря. Мисля, че да, той обира. Не бе, аз пак. Така, резултатът ми е ръка 1, 2, 3, добре. Ромео 12, 22, 22, 56, запад 5, север 0, изток 17. Аз ви казах, че съм направил бомба машина. И пак не мога да направя война. Да се не знае. Нататък. Чезни. Ейди. Ще се побъркам, Боже мили Господи. Искам война. Война. Толкова ли е трудно? Нагоре. О, човече. Ядосвам се. Много прекалено и то. Да. Да, там. Този път сигурно няма да имам толкова висок резултат. Сега давам каквото имам.
на което попадна. Защо си мисля, че пак ще победя? Въпреки, че не се старя отново. Старя отново. Ядосваме както фокусира този телефон. Моят е 67, Ромео, запад 18, север 0, изток 19. Ха-ха-ха, кеф. Така. Така, искам малко... помощ не. Статистика не. Смяна на облика. Искам това да е зелено, защото направо те сърца ми извадиха очите. Така. Слаба. Така, това ще е последното. Нека да става бързо. Харибо се радваме, Харибо обичаме. Шматка. Купите още не са играни. Знаеш ли аз какво не игране щях да ти дам? Купите вече трябва да работят. Ето вече купите играят. Страхотно, невероятно. Най-накрая. От 10 години чакам това нещо. Ромео 67 отново. Запад 44, север 26, изток 45. Отново аз имам най-висок резултат. Аз ви казах, много съм добра. Надявам се клипът да ви е харесал, да не съм ви прозвучала като надувка и до скоро!